опциите са изключително стеснени. Виждате, че има и редица проблеми по отношение на съвместимост на редица от тези длъжности, но винаги, когато един избор е лимитиран, той не може да доведе до най-добрия възможен резултат. Може ли това правителство да трябва да остане да работи и да не успеете вие да назначите служебен кабинет? Вярно, топъл картоф, ама във вашите ръце. Така както бяха изготвени тези промени, всякакви подводни камъни могат да се появят в този процес. Аз вече заявих, че ще направя всичко възможно да изпълня изискванията на Конституцията, независимо колко лоши са тези промени. Разговорите вървят съвсем спокойно, съвсем конструктивно, но нека ви споделя за моя избор едва, когато приключа всички срещи. Благодаря.